За втори път състав на районния съд Стара Загора отложи делото срещу доктор Иван Вуцов. Срещу старозагорския лекар е повдигнато обвинение за ползване на фалшива диплома за кардиолог. Според прокуратурата, документът е използван два пъти пред шефовете на две старозагорски болници. Заседанието по делото бе насрочено за 10:30 часа тази сутрин. В залата обаче стана ясно, че е постъпила молба от адвоката на медика с искане за отлагане на процеса и определяне на нова дата. Причината е, че за днес в Районния съд София е насрочено заседание по друго дело срещу доктор Вуцов. Съдът Стара Загора отложи делото за 8 юли. Припомняме, първото заседание се проведе на 25 март. Тогава стана ясно, че лекарят е нередовно призован.